Цена на телефона 1950 лева. 2000 лева в залата имаме ли цена? 1950 лева продадена за номер 69. 199 позиция. Иван Георгиев Рембрандт композиция. Подписана 2800 лева. 2800 лева имаме за Иван Георгиев Рембрандт. 2900 очаква. 2800 продадена на номер 8. С позиция номер 200 Енчо Пиронков, колоездач, 55 на 100, подписана 2300 лева. 2300 лева за Енчо Пиронков. Първа позиция. Джак Дизайн, Лунна нощ, подписана на 20-та година, 600 лева. Участник по телефона имаме за 600 лева, имаме ли 650 в залата. 600 лева продаден участник по телефона с номер 72. 202 позиция, Димитър Войнов син. 900 лева. 900 лева за Димитър Войнов син. Трета позиция. Атанас Шаломов, пейзаж, подписане 1800 лева. Четвърта позиция. Атанас Шаломов, руска тройка, 1800 лева. Пета позиция. Димитър Войнов син, Пеперуди. Пеперуди, 3100 лева. Джозеф Кюит, контрабандисти. За Димитър Войнов е това. Димитър Войнов син, 68 позиция, 3100. Продадена. Тази позиция не беше заявена. 206 позиция. Джозеф Кюит, контрабандисти. Подписана, датирана 1848 година. 3000 лева. Седма позиция. Ана Хен, масичка, смесена техника, 1900 лева. Пета масичка. Заняна Ана Йосифова, 1900 лева. Осма позиция. Уилям Карл. Чета пейзаж, не го чета право, 2500 лева, подписана, датирана 33-та година. Продаваме Блонхаус. 209 позиция. Купена от Блонхаус. Масния платно, 70 на 100, подписана от Там ще погрешно атрибуцирана. Трал Виле, 1800 лева. В 2010 позиция на известния художник Йосиф Мадреца, масния платно,
неподписана 1200 лева. 1200 лева. 211 позиция. Италиански художник, морски пейзаж, пастел, подписан, но подпис не разчетен, 800 лева. Имам 800 лева на телефона. Имаме ли 850 в залата? 800 лева за номер 72 по телефона по тази. 212 позиция, известен художник, пейзаж, масни бои платно, 1500 лева. И 13 позиция. Карл Херберт, два семейни портрета, 80 на 65, подписани, датирани. Единият 69, другия 70-та година. Художник е известен художник в Австрия. Умира много млад, семейство на художници, 7 и 800 са двата портрета с оригиналните варакови. Това са двата портрета Петър Телешка. 714 позиция, неизвестен художник, пейзаж, масни бои платно, подписана 1500 лева. С това нашия търг приключи. Искам да благодаря на всички, които участваха и които бяха в тази зала. Освен в тази зала, за моите